Здравейте, приятели, здравейте, хора. Днес реших да покажем малко обувки от сайт Airflows от един магазин за обувки на Хрис. Ще започна с обувките. Ето тези сандалки, които купих вчера. Демек на 25-ти. Ги купих и всъщност съм мръснати малко. И нямам за което. Те са розови с розов това. Може да се махне това. Ето така, може да се махне, да се обува направо, но аз лично предпочитам да е с такова с кришка. Плюс това, ето тук са розови, имат камъни по тях, са доста приятни, струваха 15 лева. Така, започнем да изрежете. Първо видяхте тази блуза, която видяхте приготвих с мен, Get Ready и Me за 15 юни. Купих си я по най-голямата случайност, че изглеждаше, че нямаше тези неща. Но ви, аз сега поръчах по-светъл цвят, ментов зелено, да ми я донесох черно. Малка ми е, в смисъл голяма ми е дори, защото е размер 82. Което е още по-голямо дори от моята, така че не я харесвам. След което си взех ето тази панталон пола, което ето така изглежда и е поличка. Всъщност аз ще покажа всъщност новите ми придобивки за месец юни и ще покажа дрехи, козметика и дрехи, козметика в две части, за да не става толкова дълги видата. Ето, така изглеждат количката. Много е приятна, струваше, ако не се лъжа, нещо от сорта на 20 лева. Много е приятна и лично посетете този сайт, защото са адски качествени продуктите. И плюс това, дрехите по-точно, и плюс това има, ето така, мисъл, има отзад, ето, шорти. Като пола. Много ги харесвам, защото са супер удобни и може да седите най-удобно. Те са в такъв коралов цвят и са доста приятни. Аз лично обожавам тези цветове и ги препоръчвам да ги носите, да си ги купуват като цяло. Видяхте тази туника, пак от Ехпо, струваше 15 лева или 10 или 15 и аз я изпрах един път, два пъти съм я носила и тя се боидиса. Защото пускавя. Много е приятна и много хубава мека блуза. И някои дрехите всъщност не знам къде са, така че... Да, тя е туника всъщност. Следващото нещо сме от VIP зоната. Не са всичките блуз. Това е от VIP зона. И го получих още миналия месец, но забравя да го ви покажа. Това е една блузка на Mickey Mouse, която пише Yes. Oh Yes. И е нояка. Защото аз я доста харесвам. Цена не помня, но размер S. Цвят кремъл или кримъл. Още нещо от Ехполс и това са шортите, които ми минаха онзи ден. В смисъл получих и онзи ден. Те са адски модерни сред младите. И защо я за не нося, защото аз много харесвам шортите. Ето ги. Те са отзад са по-дългички, отпред са по-късички. И всъщност са нарязани, ето така яко нарязани и ето тук са по-тъмни, тук са по-светли, има червено копче, има ципче, отзад джобчета, отпред джобчета и всъщност могат да излезнат джобчетата, за да е и по-екстремно, струваха 26 лева или 30, мисля, че 26, още едно нещо имам и последното нещо от Ехполс бяха късти панталонки. Още една блузка от VIP зоната. Това ми е последното нещо от VIP зоната. А именно ето тази VIP зона се казва всъщност магазина. Аз съм на VIP зона. Ето. И пише Breakings is, което In Engard Brain Catehysing Fit. Просто ще се изложа, така че да не продължавам. След което имам едни къси гащета, които са ски удобни за сън и аз ги купих за тази работа, но въпреки това си ги носих един път в линелото и са доста удобни. Ето така изглежда, те са някъде около 2-3 сантиметра, много са удобни и са микички. Струваха 8 лева от един наш квартален магазин, да го кажем, защото е доста близо. На една-две минути. Също така и следващия клин и панталон са от магазин, който се казва Китайски мол. И продават неща, вкарвани от Китай, много приятно, сладко
роза ботниче, което е много мирише на моя парфюм, защото вчера бях с него и да, ето така изглежда. Носил съм го няколко пъти и са много хубава материя има, но въпреки това, ако се изпере в пералнята, ще паднат тези камъчетата, затова го пера на ръка, за което е доста трудно. И струваше 5,99, 6 лева и ето това е клина, който е черен клин, който малко е късно вече за него, той е нарязан и много ще си отиваше с блузката, но той струваше 7,99. И всъщност тази блузка, която виждате над мен, струваше 8 лева от Nike, не оригиналния магазин, а от кварталните магазини. И това мисля, че беше всичко, надявам се клипа да ви е харесал. Дайте лайк и се абонирайте за канала ми. Плюс това искам да обясня някои неща и така наведя на хора. Знам, че прекалих малко с грим уроците, защото аз съм малка и не трябва толкова много да си слагам грим върху лицето и просто видях на, може би, цяла София или цяла България реакцията и наистина съм доста разочарована и потресена и доста проблеми аз имах и просто... Да, но не мисля какво имате против ногтите ми, косата ми или седми, това си е всичко мое, каквото искам аз ще си правя с тях, така че не мисля много дали ме бърка или не ме бърка, но все пак казвам и се извинявам от мое си име, за което много се извинявам. Но въпреки това ще продължавам с клиповете, няма да казвам толкова често вече, защото имаме ние проблеми, които са ежедневни проблеми, просто се случват в ежедневието и... Да. Като цяло не ме е много динесло. Както и да продължавате да гледате и да следите моя канал. Благодаря, че сте 38 абоната. Обичам ви и казвам чао.